Здравейте, прекрасни хора! Здравейте, Рени, Елена! Здравей, Иринка! Здравейте, прекрасни хора! Да, спокойствието е най-доброто лекарство. Наистина, смятам, че всички ние дълбоко вътре в себе си го усещаме. И ето това спокойствие, което исках да ти предам от мястото, където се намирам, защото това е резорта, където в спокойствие, тишина, много хармонична среда, йога практики, пранаяма практики, медитация. Точно в такава среда ще прекараме следващите 4 дни с едни наистина изключителни хора, защото от днес започва нашия йога ретрит в Созопол. Наистина е фантастично това място. За съжаление, буквално след първите 2-3 дни всички места бяха изчерпани и така или иначе наистина не успяха всички желаещи да се запишат за това изключително събитие. Време, което ще посветим на себе си, време, в което наистина ще презаредим батериите. Както много често ми казват хората, които са присъствали на такива ретрити, когато се върнат обратно по домовете след само 4 дни, наистина усещането е все едно са били 10 дни на много-много така хубава, много спокойна почивка. Това е време, в което ще отделим, за да презаредим батериите, за да се пренаредим отвътре, за да си осмислим приоритетите, за да си осмислим пътя напред, който следва. Наистина едно прекрасно място, което ще бъде нашия дом за следващите дни. Вярвам, че чуваш птичките, вярвам, че усети истинската хармония на това пространство. И когато то се комбинира с така едни наистина много светли, много високо вибриращи хора, с които ще споделим тези дни, получава се едно истинско вълшебство, което ще си подарим всички ние. Да, тези ретрити, както ги наричаме, тези оттегляния са изключително полезни, защото понякога наистина човек има нужда да остане малко в тишина, насаме със себе си, да се огледа, да осъзнае коя е следващата стъпка, която е важно да направи. Точно в енергията на новолуние се намираме на този ретрит, така че наистина ще бъде много интересен, ще си говорим на различни теми, ще си задаваме въпроси, отговори. Това, което ми се искаше, в посоката, в която ми се искаше да те насоча, е точно тази, да осъзнаеш дали си даваш достатъчно време за теб, дали имаш възможност, дали имаш силата и така желанието да отстояваш своето пространство на тишина и спокойствие, защото безспорно времето, в което живеем, динамиката, която е около нас, тя е наистина много силна, много увличаща, много ни всмуква в себе си и човек трудно може да осъзнае моментите, в които наистина да се отдръпне лекичко, да се възстанови, да даде един душ на ума, на тялото си и да прави наистина полезни неща за себе си. Така че, както знаеш, моята такава практика, това са йога и медитация. Без тях живота ми нямаше да има нищо общо с това, което е в момента. Знаеш колко много добре действат, колко като един истински душ действат тези практики, така че за тези, които няма да имат възможност да са с нас по една или друга причина, отделяйте време в ежедневието, отделяй време за себе си, макар и 20 минути, макар и половин час. Ако нямаш време за медитация, за една хубава лека разходка някъде сред природата, някъде където да усетиш именно тази връзка с природата, с дърветата, с хубавия свеж въздух. Тук мястото е много прекрасно. Аз не случайно избирам местата, където ходим на ретрити, защото тук сме точно до морето. Мястото, където правим прана яма, това е морски въздух, защото се намираме пред морето и в същото време се намираме и ситуирани в една прекрасна гора. Освен това, самия резорт е целия. Това е един от най-хубавите резорти въобще в България, с много хубави пространства, малки блокчета, не са някакви огромни хотели мастодонтски, страшно много зеленина, градините тук са поддържани от много градинари и тук има растителни видове, които наистина са изключителни. И всъщност
точно тази симбиоза между гората и морето, между горското зареждане и зареждането, което ни дава морето. Времето е невероятно. Днес беше малко над 30 градуса. Направихме се една хубава разходка в Созопол. Срещнахме много хубави хора. Някои ходиха на плажа, други са на басейнчетата. Тук има няколко такива басейна в резорта. Мястото е много тихо, много спокойно, изключително приятно. Така че отново, ако днес не си имал друго време, за да направиш нещо мъничко за себе си, сега отново ще те разходя с това прекрасно място. Потопи се, представи си, че си тук и просто вземи от това спокойствие, от това излъчване, от тази невероятно усещане за природа, което е насякъде около мен. Вземи си малко и ще почувстваш как веднага наистина ще се усетиш по един различен начин. Понякога ни е нужно много малко, нали? Някой да ни каже нещо мъничко, някой да ни покаже нещо прекрасно, за да можем да обърнем начина, по който се чувстваме, да усетим тази много приятна, лека отмора. Потапям те отново в вълшебството на това прекрасно място. Дори вече повечето хора идват в залата, където след малко започват нашите практики. Днес имаме няколко практики, сутрин рано, вечер също. Много е приятна програмата, защото наистина правим изключителни неща за себе си. Сега обаче малко за теб, малко за всички вас, които нямате възможност да бъдете с нас. Още малко от това райско местенце. Представи си, че наистина си тук с нас, тук с мен. Потапям те отново. Много се надявам да чуваш птичките. Приятен ветрец полъхва. Разкошно слънчеце грее. Много добре е поддържана цялата зеленина, тревата. Има разкошни розови насъждения. Ето това са къщичките, които наистина са много приятни. Тук има детски площадки. Много деца. Всяка алея е уникална сама по себе си. Ето това са хора, които отиват на йога. Ето погледни тези разкошни рози. Между другото ухаят прекрасно, мога да те уверя. Лавандула, разбира се, прекрасна лавандула. И небето е толкова красиво синьо. Ето там, точно в тази къщичка, най-отдолу, е мястото, където правим йога. Интересното на това място и на този резорт е, че тук няма достъп до автомобили и багажа се пренася с едни малки колички, които са на ток.
Така че никъде тук в целия резорт няма автомобили. Той е абсолютно затворен от всякъде, охраняван и все едно наистина си попаднал на някакво прекрасно място, където да презаредиш, да релаксираш, да се така потопиш в едно истинско спокойствие. Много се надявам да предадох малко и на теб от тази наистина възхитителна среда, в която ще бъдем следващите няколко дни. Изпращам ти позитивната си положителна енергия и ти пожелавам да имаш една спокойна, споделена вечер. Направи нещо приятно за себе си още днес. Нещо, което обичаш, нещо, което рядко ти остава време да направиш. Стига сме отлагали нещата, които правим за себе си. Нека помъничко, но всеки ден да отделяме време за себе си. Пожелавам много-много спокойна вечер, много прекрасен ден. До скоро, прекрасни хора. До скоро и нека слънцето свети в сърцата и очите ти през целия ден. Вълшебен ден. До скоро.